отново да ви благодаря, че ни приехте за интервю. И ако може да направим един кратък преглед в момента, доста е особена обстановката между Европейския съюз и Украйна. Каква е в момента ситуацията в Украйна? Има ли някакво разместване? Бих искал да кажа, че в момента Украйна преживява един много отговорен етап на своето развитие, етап на икономически реформи и модернизация. След идването на власт през 2010 на партиите на регионите се започват дълбоки икономически реформи. Откровено казано, това липсваше от 1991 година, след като Украйна придобила независимостта си, изгубихме много време и възможности. И искам да кажа, че първите резултати вече ги усещаме, като се стабилизира политическата ситуация в Украйна, първо. И второ, украинската икономика се връща към трека на реформи, на сериозни и дълбоки реформи. И през 2011 имаме икономически растеж 5,2%. И инфлацията, нивото на инфлацията е около 4,6%. Тези показатели не са лоши. Имаше политически проблеми заради процеса срещу бившия премиер госпожа Тимошенко. Опозицията напусна. Сега възстановява ли се полека-лека? Февруари месец президентът Виктор Янукович призова опозицията да се върне в парламента. Сега вече оправят ли се нещата? Опозицията е в парламента. Даже искам да кажа, че ние приехме един закон за парламентарни избори. В края на октомври тази година се провеждат парламентарни избори в Украйна и опозицията го подкрепи. Но ако се говори за нашите проблеми в диалога с Европейския съюз, вие знаете, че ние в момента финализираме спогодбата за асоцииране и имаме намерение до края на месеца да я парафираме. Като първа стъпка, следващата стъпка е подписването и нататък ратификацията. Това се свързва от страната на Европейския съюз с вътрешно-политическата ситуация в Украйна, с делото на Тимошенко и естествено, че опозицията подкрепява тази идея. Вие притеснявате ли се, че подписването на споразумението може по един или друг начин Европейския съюз недвусмислено каза, че докато не бъде решен проблема с политически мотивираните съдебни процеси, няма да бъде даден ход на тази процедура? Ние вземаме това предвид. Знаете сигурно, че имаше редица резолюции на Европейския парламент, на Парламентарната асамблея, на Съвета на Европа и така нататък. Но не бива да забравяме, че това дело притежава редица аспекти и политически, икономически, психологически и така нататък. И много чувствително. Искам да кажа, че самият вердикт на съда, вие знаете, че тя е осъдена с 7 години, е осъществен върху един наказателен кодекс от 1962 година и естествено той не може да отговаря на сегашните европейски стандарти. Така че в момента се предприемат мерки да се промени този кодекс. Президента вкара в парламента проектов закон за нов наказателен кодекс, който би съответствал на европейските норми и стандарти. Ние сме наясно, че решението трябва да се търси само в правната плоскост, а не
политическата. Политизирането, политизацията на този въпрос едва ли ще стигне до едно вярно решение. Има едно усещане в Европейския съюз, че сякаш Украйна не е много сигурна дали иска да се интегрира още повече в Европейския съюз. Вие споделяте ли това? Има ли нещо такова? Не, аз не мога това да го споделя, защото по принцип, и вие ме попитахте от начало на нашия разговор, по принцип европейската интеграция и нейната крайната цел, а това е членство в Европейския съюз, това от началото на 1991 година. Всъщност от тогава нищо не се е променило. Се говори за нашата стратегическа цел. Европейския съюз се запазва като наш стратегически партньор и само тук Украйна и украинците виждат своето бъдеще. Другият проблем, че се променяват акцентите по този път. И тук акцентът е вниманието на украинската власт се фокусира повече на реалните дела, а не на празни думи. А реалните дела са да реализираме нашите основни проекти, основните задачи, а това са споразуменията за асоцииране с създаването за всеобхватна и задълбочена зона за свободна търговия. Това е и визовият диалог. В момента ние преминаваме към втората стадия в реализирането на плана за действие за визовата либерализация. Има и други, нали? Има и много важни насоки в секторалното сътрудничество с Европейския съюз. Така че аз не бих споделил това усещане и това мнение, колкото е важна и Русийската федерация и за нас, а ние не можем да се интегрираме в Европейския съюз за сметката на Русийската федерация или пък за сметката на нашите отношения с Русия. Европейската интеграция като идеология и като стратегия на външната политика на Украйна се запазва. Очаквате ли някакви, макар и косвени пречки сега с избора на Владимир Путин отново за президент, някакси да се затлачи евроинтеграционния процес на Украйна? Смятате ли, че ще има пречки? Винаги като идва на власт един нов държавен глава, в Украйната и сигурно и в други европейски държави се има надежди, нали, за улесняването на двустранните отношения, въпреки че новият държавен глава на Русия за нас е много познат, но струва ми се основното е, че ние респектираме изборът на руския народ, той си избра нов президент. И ние също очакваме, че в нашите отношения с Руската федерация ще има промени. Основното за нас е примахването, решаването на редица въпроси, които се теглят още от 90-ти години. И един актуалният проблем, естествено, е да намерим едно решение по газовият въпрос. Да, този проблем засяга всички ни. Засяга и цяла Европа, или делимитация на границите между Украйна и Руската федерация. А там ние сме стигнали до прогрес и до едно решение и така нататък. Украйна притеснява ли се от плана на Русия да построи Южен поток и така да избегне всъщност Украйна като транзитираща държава? Ние не крием, че това засяга нашите икономически интереси и това го казваме на нашите партньори, както и от Руска федерация, така и на Европейския съюз, както и да е. И ние от своята страна също, и ние не правим секрет от това, търсим също алтернативни
източници и маршрути. Това е нормално и това е една европейска практика. Има ли нещо, което Европейския съюз не разбира по отношение на Украйна, което трябва да разбере? Мисля, че да. Европейския съюз това е общност на държави. Държавите това са политици. Държавите са от нова Европа, от стара Европа и моето усещане е, че не винаги, особено от политиците на стара Европа, съществува едно адекватно разбиране на Украйна и на процесите, които се развиват в моята страна. И това може би да е естествено. Заради това ние повече апелираме и към нашите партньори от източна, от Централна Европа, от Балтия, такива държави като България, защото те са преминали този път или са в стадия към да го преминат. Така че, даже ако говорим за законодателство, естествено, ние се опитаме да правим всичко възможно, за да синхронизираме украинското законодателство с европейските норми и стандарти. Но това не става веднъж. Това изисква усилия, изисква време и си има своя вътрешна специфика. Понякога не бива да се бърза, както например с изборният кодекс. Така че понякога това разбиране не винаги присъства от страната на Европейския съюз и бих искал да кажа, че понякога това изисква повече мъдрост. Мъдрост се изисква и от двете страни, естествено. Това е един диалог между Украйна и Европейския съюз. Получавате ли помощ от България? И имате ли някакви консултационни отношения? Защото в България, включително и за изборния кодекс, също минахме по този път и мисля, че още не сме го завършили. Естествено, че за нас България е много важна държава, като част от Европейския съюз и като една държава, която е преминала пътят от тоталитаризма към демокрация и го преминава от административна икономика към пазарна. И опитът на България за нас е много интересен. Няма разлика положителен е той, негативен ли е. И ние го проучваме доста внимателно. И изборният кодекс не е изключение. Но консултираме и по други въпроси. Идват от Украйна и делегации, експерти. Само един пример през миналата година тук беше една правителствена делегация, водена от вице-премьер-министър Сергей Тигипко, като тя проучваше опита на България в пенсионната реформа. И повече от това бившият вице-премьер-министър на България Лидия Шулева работи като консултант към украинското правителство по въпросите на административна реформа. Но вероятно от Полша получавате доста повече помощ. По всичко личи, че Полша много се обърнала към Украйна и се опитва да съдейства, за да привлече вниманието на останалите партньори в Европейския съюз към нуждата от това да се общува с Украйна. Имате ли такова усещане? Естествено, Полша е нашият адвокат. Полша заедно с Швеция инициира и този проект на източното партньорство и така нататък, но не бива да подценяваме ролята на България като държава членка на Европейския съюз и искам да кажа, че тук в София имаме разбиране и подкрепа и от страната на българските политици, дипломати, народни представители, бизнесмени, представители на муниципалната власт и така нататък. Въпреки, че разбираме и чувствителността на въпроса, доколкото България още сама не се е присъединила, например, към шенгенското пространство. Да. Освен това, ние също имаме сложни отношения с Русия, което вероятно също е проблем по един или друг начин. Смятате ли? Може би и така. Това си е
Има си специфика в отношенията, в двустранните отношения винаги. Основното е тук да се вземат предвид интересите на другата страна в преговорния процес и в диалога. Това според мен е много важно. Очаквате ли България нещо повече да допринесе? Имате ли усещане, че може още да се направи в двустранните отношения? Много хубав въпрос. Разбира се, че винаги искаш да има повече подкрепа, но все пак ние сме реалисти и трябва да се съобразяваме, че всяка една държава извършва подкрепа адекватна на нейните възможности. Възможно е необходимо повече подкрепа, но мисля, че това все пак е предмет на нашите двустранни консултации, двустранните преговори и ние сме благодарни на българското правителство, на българската дипломация за подкрепата на евроинтеграционните стремежи на Украина. Миналата седмица еврокомисаря на разширяването Штефан Фюле каза в парламента, беше по повод Македония или Босна, едно от двете, те бяха един общ дебат, че всъщност ние сме добре, когато и съседите ни са добре. Така че от тази гледна точка Украина нас ни дели само Черно море, на практика е съсед. И може би е хубаво да изхожда и нашето правителство от тази гледна точка, независимо, че всички имаме много вътрешни проблеми. Не бива да забравяме и съседите ни. Съгласен ли сте? Абсолютно споделям вашето мнение, което важи за България, това важи и за Украина. Не може една държава да няма добри отношения с съседите си. И това за нас отначало беше приоритет на външната политика на Украина. Що се касае България, то естествено ние сме съседи през Черно море и тук има много възможности за сътрудничество в този регион, както и, например, при реализирането на Дунавската стратегия. Има и други регионални проекти. Ето тази година ние вършим председателство в Централна европейската инициатива, една уникална международна структура, където членуват разни държави, различни държави и където се споделя богатият опит на европейската интеграция. Ние това го вършим, ние това го правим. Благодаря ви, господин посланник. Благодаря на вас.